И здравейте хора, аз съм Стиви Тодоров. Много ми звънят и не мога да се правя клиповете. И сега ще си довършим клипа. Вижте, сега съм взел много стрели. Може и аз да опусна гейвярда. Тук има още повече стрели. Ще са ми нужни. Даре гейвярд. Гей. Опа, хоп, от грешната страна. И тръгваме на война. И сега хора, учуваме на война. Да, опа, сгреших. Къде сгреши, човек? Сега съм тук с два мои приятели. Да. Давай, елитки! Ще разбият. Ще му разбият. Запик! Сега ще си инчантваме ло. Приготви зап, като имаш зап, кажи. Нямам с какво си ги инчант. Бах. Не мога с нищо да си ги инчантна. Давай. На двоен зап. Айде. Така е. И сега вижте, излязохме от царството. Сега не знам какво да правя. Да ходя. Това на Clash Royale. Знаех си, че съм избрал идеалния мод. Това е на Clash Royale. Но пука ли ми дали? Искам да видя само дали наистина е на Clash Royale. Кой? Модът. Кой? Ама още на същия. Модът. Още на същия ден ли ще? Или май според мен... Сега скачваме нагоре. А това е моята кола. Три. Айс, принцес и майна. На Майнкрафт, да. И правя клип. Сега съм с един мой приятел хора. Зато съжалявам, че не говоря, но просто съм заед да природвам моето кралство. Хора, може ли да играят с вас? Какво? Ако и... Нова топка. Това е някакво Пускай бандите като имаш. Не. Изглежда... Не там бе. И сега хора, Това на коя е? един специален за мен човек. Ама и аз имам бандите. Това какво е? Банди. И това е клипа за днеска. Да запна колата бандите на танка. Чао! Чао!